Здравейте, аз съм Петър от БГ Наука и с мен е Ренета Богданова от фундация SciHi. SciHi, не ли така? Ще питаме защо после. И ще си говорим за тяхната идея, кауза и какво ги е накарало да създадат тази организация и тяхната си работа. Но първо, здравей, благодаря, че дойде и ако можеш малко повече да се представиш като бекграунд и какво прави фундацията. Добре. Първо, благодаря за поканата. Супер приятно и мястото е страхотно. И ни давате едно такова поле за изява. Да. Аз съм Ренета, по професия съм учител. Аз след това изкарах и менеджмент образование, което се оказа доста полезно. Дълго време бях възпитаник на Заедно в час програмата. 2 години преподавах, след това бях част от екипа. И след това, 2019 година, друго момиче, Ели Стойкова, която е съученичка моя, решихме да създадем SciHi. Защо се случи така? Ели учеше в Холандия тогава. Аз так му бях приключила вече, не знам, 5-6 години работех Заедно в час в 12 региона в страната. Бях видяла толкова класни стаи, учители, ученици. И так му бяха излезли резултатите от PISA. Да. PISA мери научна грамотност. И нашите резултати бяха 37,9 тогава, т.е. това от са... Колко? От 100%. Това са все едно 1/3 от децата, които са правили теста. Не могат да се справят с сложните въпроси, които ти трябва да приложиш знанията си в някакъв казус или проблем. Всъщност бъдещето на иновацията. В живота не трябва да се справим с всички тези неща. Да, ти, нали, смисъл, ако ти се щупи нещо, ти пак трябва да помислиш някакви варианти да го решиш. И излиза теста, Ели се прибира от Холандия, аз, нали, вече съм натрупала някакъв опит в подкрепата на учители и си казваме, може би сега е момента, ако не, сега кога? И правим фундация SciHi, тя се занимава, или всъщност основната ни дейност е да обучаваме и да подкрепяме учители да правят научен клуб в училище, в който учениците са разделени на отбори и решават проблем, който е важен за тях, но и за общността. Тоест, когато те избират проблема, те първо правят проучване и се съсредоточават върху нещо, което е важно за тях, около тях, върху тяхната общност. И в продължение на цяла година работят в тези клубове, пишат на институции, подкрепени са от този учител. За мен това са учители-герои, ако трябва да бъдем, нали, доста така честни. Това са едни страхотни професионалисти, които ги подкрепят те да изследват проблема и накрая предлагат иновативно решение. Как става предлагането? Прекъсвам това видео, за да кажа за списание Българска наука. Знаете ли, че ние издаваме всяка година над 15 броя в PDF, свързани с науката в България и света? Част от броевете, които издаваме, са абсолютно безплатни и може да бъдат изтеглени от nauka.bg. Следвайте линка в описанието и вижте повече за самото списание. Абонамента ви дава достъп до абсолютно всички броеве, които сме издали до момента. Над 17 години ние популяризираме науката в България. Това е наша кауза и ние виждаме смисъл да продължаваме да го правим, защото има смисъл науката да стига до обществото. Всичко това, което се случва около нас, е наука. Вижте повече на nauka.bg. В училището се прави такъв научен фестивал, в който всичките отбори представят решенията на проблема. И победителите от този фестивал ги събираме, благодарение на биологическия факултет, на национален фестивал, където те за 7 минути следва да презентират идеята си пред експертно жури и така избираме най-добрия отбор по критерии. Решение, научен подход, хипотеза, т.е. да си спазили стъпките. Да. Аз бях миналата година... Жури. Тази година не успях, благодаря за поканата. Но това, което много ме впечатли, наистина организираността на учениците, колко добре всичко са си организирали, ролите между тях, предварително си направили всички проучвания, знаят кой какво ще говори. И мен много ме впечатли, защото те са деца, но търсят отговори на сериозни въпроси, които засягат всички нас. Свърна с живота ни. И добре, аз пак искам да върнем малко назад. Тази формулировка, как се случи, нали? Как стана така, че директно да има, нали, тези отбори? Въобще, колко измисли ти през годините, докато беше учител ли си го?
Тоест всичко става с натрупване. Да, да. Как го измисли? Защо мислиш, че това е ефективен начин? Айде така го кажа. Супер. Първата идея беше да се правят научни центрове. Усмихвам се, защото в момента Министерството финансира научни центрове навсякъде. Обаче, окей, проблема в научния център е, че е една среда, но всъщност ние намерихме една статистика от университета, която казва, учителите по природни науки не се чувстват достатъчно подготвени да правят активности, свързани с правене. И всъщност, много пъти, влизайки в час, сме виждали по-скоро, нали, хора, които се държат повече към теория, дали нямат средства, дали нямат, нали, нещо има причина децата да не правят толкова неща и да не излизат толкова извън училище. И затова всъщност първата версия беше, нали, взехме Google фестивалите като основа и всъщност аз участвам в разписването на едно ръководство за научна грамотност и оттам си взехме някакви практики и общо взето сглобихме програмата. Тя има 24 урока в момента, като има няколко ключови стъпки, 7, които преподавателя в момента, в който мине нашето обучение, вижда програмата, но той може да си адаптира неща. Въпросът е да те минават в обучението в обувките на ученици и всъщност минават по цялата програма, за да могат да видят къде им е трудно и да видят къде е нужно да подкрепят след това учениците. Защото ти сам каза, едно проучване, добро проучване, отнема много ресурси, много самомотивация. Да, и те нямат този опит. Нали, толкова хората, виждаме във Facebook, примерно, и в други социални мрежи, въобще нямат опит на критично мислене, кой източник е добър да се ползва и кой е правилният. Да. Но тук решихме, седнахме, мислихме и си казваме, добре, тук това със сигурност ще излезе като проблем. Първо имаме списък с такива източници, които са окей за ползване. И второ идват нашите други супергерои, които са научните ментори. Във всеки един град, в който има клуб, всеки един отбор има научен ментор от университета. Това са хора, които абсолютно съзнателно даряват от своето време, експертиза, хъс, мотивация, да се прикачат към един отбор и да му помогнат всъщност да си провери информацията, да ги надъхат къде да търсят, да понякога да репетират с тях вечерите след работа, нали, за фестивала. Но според мен, нали, действа мотивиращо и в двете посоки. Да, деца да се занимават с, да го наречем, изследователска работа, на техните години е доста похвално. Но ето това доказва, че има смисъл, има желание и може да се случи. Има и ние направихме и замерване, да не говориме само с приказки. Да. Благодарение на Фонд Активни граждани и проекта, който осъществихме сега, направихме замерване, има ли промяна в нагласите на учениците, към предметите, които са свързани с природа и второ, дали от тях зависи, всъщност това е най-голямата промяна, дали от тях зависи промяната на средата и опазването на околната среда. И всъщност тук виждаме много голяма промяна. Но добри сме, явно, и в развиването на това, което ти каза, самомотивация и вяра в собствения възможности, че от мен зависи нещо, което беше много интересно. Сега, страхотно е да се наблюдава, много е трудно като процес и има отбори, които отпадат. И това е абсолютно окей за нас за момента. Също така, за първи път сме и в възрастовата група 5-7 клас. Преди си бяхме в гимназия. Така че ние учим всяка година от преподавателите на място, учим страшно много неща и се опитваме да адаптираме процеса. Сега, примерно, лятото ще се пренаписва отново. Ще се адаптира малко. Това е, нали, и научния метод е това. Винаги да търсиш по-добрия резултат. Но на базата на това, което имаш като данни. Така че похвално е и това. Ами да, защото виждам как много средства отиват в образованието, все повече и повече. Ние сме част от комитета по наблюдение на програма образование и дори имаме едно видео с Нели Колева от Заедно в час. И там тя разказа реално колко много пари са дадени в предния програм период, а цифрите показват, че не е окей. Образованието в България не е добро, каквото и да си говорим, но вече не става въпрос за пари. Не.
тази мантра няма пари, приключи, сега какъв ни е проблема? Значи ето, сега има нещо друго. Сега трябва хора като теб, които го правят на мускули, без пари, да се борят с системата, която има пари, но не се справя, което за мен е безумие това. Нали, същата работа е с научната комуникация. О, да. Което, за мен те са абсолютно свързани неща. Образованието и науката са много по-свързани, отколкото и хората в образованието, и хората в науката си мислят. И това ние от такъв тип организации го виждаме, защото го правим на мускули, но с цел. Има, да, трябва да има фокус. Едното е проблеми много. Нали, тук всичките сме съгласни. И една организация или един човек не може да реши всичките проблеми. Да. И за мен това, което се опитваме да правим, е първо да си намираме партньорства. Тоест, да си намираме организациите, които решават същия проблем като нас. В момента сме само ние. Но от организации имам предвид училища, които искат да правят такива клубове, организации, които се занимават с подкрепа на учители, работим си с партньори в Врат Софтуер, в Враца, ХАО в Хасково. Това са организации, които са казали, аз искам да участвам и да работя за този проблем, защото виждам, да, че ситуацията с учениците тук не е такава, каквато трябва мене ми харесва. Да. И те също доста ни удрят така по едно рамо. Те са нашите посланици там, намират учители и такива партньори, които искат да работят с нас. Ами да, това става синергията, по този начин се случва. А как се чувстват децата? Какво казват по време на участие? След участие искат ли още? О, да. Страхотно е да наблюдаваш. Първо, аз като бях сега, ние имаме национален фестивал и преди да започне фестивал има един момент, в който те си подреждат щандовете. Пристигат от различни градове, в смисъл някои пътуват по 4 часа, за да стигнат до фестивала. Пристигат със страхотни постери, украси за щандовете. Беше невероятно да се наблюдава как и си сложили имена на отборите или тениски с тениски, да. С, така, други с логото на училището. И виждаш как всеки отбор е отбор. Тоест той пристига, много интересно, като някаква, както ти каза, разпределят си ролите, подреждат си щандовете и застават готови. Те са репетирали с дни преди това. Репетирали са какво да кажат на щанда и са репетирали за голямата презентация, защото те не знаят кой ще победи всъщност. Да. Нали? Може да са те. Може да са те. Да. И затова всичките репетират до последно. И може да гледаш на едно място, виждаш прототип за пречистването на багрила. Минаваш тук шумомер. Тази година имаше и така интересни решения и подаръци даваха. Явно беше решил, че така ще подпомогнат публиката. Но когато говориш с тях, за мен това е най-ценната обратна връзка. Как беше това? Трудно беше. Какво направихте? Това направихте. Вижда се как е на много от местата им е било трудно. Примерно обясняваха ми, писахме до община Хикс. Да, не знам да. И те не ни отговориха. И те са супер разчорени. Да. Как може да не ни отговорят на линия? Това е добре. Това е добре да се види от такава възраст, че и те да мислят как да стигне до човека и че това не е окей. Абсолютно. Правилно, че не е окей. Да, и после обаче как му писахме на община Y и даже се срещнахме с кмета, нали? И му зададохме въпроси, на които той не можа да отговори. И казаш, ви насоча към еди кой си експерт. И това да го чуеш, нали? И ти си кажеш, ти на колко години си точно? Не, 8-ми клас. Нали? Браво, в смисъл, браво. Можеш само да му стиснеш шаката. Но ако питаш, сложно ли беше? Ние, един от елементите на програмата е какво ви беше трудно и какви са предизвикателства, които трябваше да преминете. Много от тях имат предизвикателства в комуникацията си помежду си и с менторите. Тоест, много е, може би в самото планиране, както ти каза, организация на времето и самото общуване в началото, това е едното. И второто е данните. Просто качеството на данните, с които разполагаме и които те успяват да намерят, е втората трудност. А често е анализа на анкетите, как се прави анализ. И това е, има връзка с научната грамотност и с резултатите, които получават след това на оценяванията. Но затова в програмата има и анализ. Тоест, но това са супер важни части от тяхната работа, която после е фундаментална за развитието на един сериозен човек, който трябва да бъде част от обществото, да създава
Нали, защото ние и по конституция имаме не само права и задължения. И това често бива забравяно от нашите съграждани, хора в България и в света. Но това за мен е много яка концепция, че така се случва, защото има и хора в университета, които нямат този опит, който ето осмокласници вече имат. И това, че им е трудно, за мен е хубаво, защото и на мен е само заради това, че ми беше трудно в училище, по други причини, аз направих БГ наука, така че за мен трудностите създават възможности. Да. И това е най-доброто, нали? Защото и в училище не трябва да ти е само лесно. Ако ти е много лесно, значи не трябва да си в училище, трябва да си в университет. Примерно. Или ти става скучно, ти губиш някаква мотивация. Да. Да, да. А е интересно, като стигна до... Примерно има такива въпроси, на които, нали, стигат до някъде и няма отговор. Един от първите ни отбори, първото училище е НПМГ, с което сме работили. Тогава просто това е история, която разказвам, защото я разказвам и на следващите отбори. Защото понякога ние сме свикнали много бързо да намерим някакво решение. В смисъл, ето хубаво, намерихме го проблема, ама е сега веднага хоп, решение. Да. Или даже скачаме към решение. И един от първите ни отбори търсеха алтернатива на месото. И се почва ментора бетон. Дава им така източници на протеини, един е такъв том, им казва, тук източници на протеини, вие сте. Обаче те не се отказват. Та си мислеха там, някакви организми ще им синтезират нещо, пък ще принтират пържоли. И сигурно бяха лиснали 15 варианта алтернативи на месото. 15. И аз казвам, добре, нали, кое ще е вашето решение? Те, ми това да принтираме пържола е много скъпо. Пада заради парите. Другите и викам, добре, аз ще питаме хората, нали. И правят анкета и на анкетата се оказва, че хората не искат алтернатива на месото. Те си искат месо. Те си искат месо. И аз викам, добре, това ли е проблема, който решаваме? Явно не е това, нали. Връщаме се назад. Да. И всъщност това, ти да се върнеш, да пробваш, да се върнеш отново и то да не става, да не е този проблема. Да. После, нали, решиха, че проблема е всъщност, може би, кравите. Това ги бъгва. Не е... Те са видяли, те са си мислили, че консумацията на месо е причина да има крави и се върнаха назад в процеса. Да, ето, това е супер добър начин. Да се върнеш в начална точка, значи нещо не е окей там. Не е окей, ми всъщност да видим изходните данни, откъде тръгваме. Много интересно. Те бяха за мен просто изключително... Демонстрираха точно това, което искаме да се случи. Да. Не винаги да има решение. Ние много бързаме да има някакво решение. Ми даде, ма това решение, нали... Има ли... Първо, колко време ги имате? Колко сезона? От 2019 година. 2019? Да, с един COVID сезон, който имахме един отбор. Онлайн. Как се случи COVID? Онлайн. Да. Странно, че е само един отбор. Ами ние тогава, може би, покри цялото нещо. От при нас е при организацията. И рекламата, както с теб си говорихме, може би не сме достатъчно добри да разказваме за това, което правим. Все а то уникално още. И трябва да се разказва. Да. Да. Ами ето, тук ще помогнем с това видео, защото за мен това, което правите е супер. Това е нещо, което трябва да го има всеки град, всяко училище, за да може... Защото учениците искат. Да. Аз съм дори интервюрал ученик, който беше приет в Харвард, без изпит, ракетно инженерство. Да. Аз мисля, че ти казах при това. И за мен този ученик беше пример на това как да имаш мотивация, да си правиш собствени изследвания, ресърч, да искаш конкретни неща и заради тази мотивация да печелиш световни състезания по науки, защото знаеш какво искаш и си наистина отдаден на това. И съм убеден, че много ученици, ако имат възможността, просто да се запознаят колко е богата науката, колко може да им даде да станат природозащитници, но какво значи това? Да. Какво значи да чистиш Черно море, да се интересуваш тези риби имат ли пластмаса, нямат ли, как тази тежки пластмаса влияят на нас и така нататък, и така нататък. А не просто това ти е урока, това ти е учебника и после трябва да вземеш добрата оценка. Това за мен не е добър стимул
да се занимават учениците с каквото и да е, пък камоли с наука. И виждам и в момента има много отворени врати между другото на различни институти, лаборатории, факултети и това малко надъхва учениците. Показва ще им. Ще стане, да. Чакаме още повече университети да се отворят, примерно както е биологическия, химическия, те доста ни помагат. Отделни хора там ни съдействат и с менториране, и с консултации, да не говорим, нали, за сградата. Така че очакваме все повече университети да се отварят към такъв тип инициативи, защо не да домакинстват отборите. Друго нещо иска да ти кажа, докато говориш, да. Защото всеки път, като разказваме, нали, казваме, о, първото училище е НПМГ, всички, о, ма това са добрите да. Деца ли там нещо, някакъв етикет. И всъщност последните две години ние успяхме да сме в различно училище. В смисъл да е едното е да е професионална гимназия, другото да е такава природно-математическа, средно училище, да отидем в 5-7 клас. Тоест, ние успяхме в последните две години, имаше 26 отбора в 5 града, в абсолютно различни региони, да. И нашата, нали, това, което искахме да проверим е програмата всъщност, дали работи и как работи в различните региони. Къде са тези моменти, в които се объркват нещата, да. Кои са моментите, които трябва да запазим. И се с изненада установяваме, нали, деца 5-7 клас правят разкошни проекти. Ние мислихме, че няма да може да слезем, нали, в прогимназия. Оказва се, че много зависи от учителя и от това колко, нали, добре мотивира разбира учениците, да. Да, и колко добре разбира това, което правим. Защото ако разбираш каква е логиката на клубовете и ти ще искаш да правиш клуб и ще имаш достатъчно свобода да си адаптираш програмата и да случиш много качествен клуб. Има ли вече истории, да го наречем така, ученици, които са влезли в университет от тези първите програми и това да е насочено, да кажем, много ми хареса, нали, тая част на науката и аз за това влязох в наука? Има. Първо, първите ни възпитаници, аз даже писах препоръка в Техническия университет в Холандия и той искаше препоръка за това, че участва в SciHi. Беше много сладко. Той казва, нали, моля те, така, той си беше ориентиран по принцип към науките, обаче супер много изкефи този практически елемент. Отделно имаме дама, която учи химия и според мен избра науката заради това. Ние сега това, което направихме, интервюирахме сегашните участници и има толкова сладки коментари. В смисъл, те ги има и на сайта. Едното момче казва, аз много искам, нали, да се занимавам с наука и много искам да стана ментор в SciHi. И аз някаква такава, само, нали, то ти става много миличко и разчувствено. Защото, нали, това е това, което правим. От една страна, те да имат желание да случват наука, обаче и да предават нататък, което е супер. Да, защото явно се им мотивирал от ментора явно. И казва, искам това и аз един ден, да. Нали, моя идол не е някакви хора в ТикТок или, нали, да. В телевизията, а е това ментор, който прави наука. Да, и те са, примерно имахме, един от отборите, нали, не се справяше толкова добре или там отпадна, но ние имаме междинна среща и тогава менторите присъстват. И всеки отбор на междинната среща си споделя прогреса. И любимия ментор, защо аз го казвам, и Никола Киреков от Рацио и той. И застана и той им дава обратна връзка, въпроси, така. И те всички след това искаме, нали, айде искаме той да ни менторира. Защото явно, нали, колко е важно да имат този елемент с менторството. Защото те хубаво с учителя учат, правят стъпките, правят проучването, изготвят, но то е още една гледна точка, която е невероятен капацитет. Да. Той има знания, има умения, а той директни съвети им беше казал, вижте тук тази организация, вижте този сайт. И това е едно веднага директна насока към проблема. Това е много добре, наистина. Трябва да има ментори. Това добре е, че така сте го организирали. Още този целият процес за мен се струва много, много добре режисиран, за да може да се случват. Не случайно има вече и добри примери. Въпреки за мен наистина кратък период на съществуване на организацията, да. Доста добър импакт от това, което виждам. Благодаря. И аз това повтарям вече на почти всички разговори, когато си говорим за образование, как децата имат огромно желание да правят собствени проучвания, да занимават с наука, да пипат
ето сега тези всички STEM центрове, които ще се финансират, едни луди пак пари се дават. Много важно обаче да се помисли и за хора, които да менторстват, да създадат условията тези ученици, а не да се накупят едни 3D принтери или едни платки, да седят закрит, да не се чупят. Ами те са за това, те в училище, ако не се чупят това, къде ще се чупят? После, като тръгне на работа, там ли да ги чупи? Нали трябва да знае как се го щупа 20 пъти и вече да не го чупи? Да. Това трябва да може да се разбере, а не да се мисли, край ти няма да пипаш, ти си дете. Е, да. Точно сега, ако не пипа, той никога няма, тогава ще му е вкарано в главата, че това не трябва да се пипа. И после искаме инженери. Да. Той инженер, ако не е потрошил... Няколко установки. Да. Тези, дето изстрелват ракетите, първо ги гърмят. Дори ето SpaceX, каква огромна ракета гръмна в космоса, почти стигна в космоса. Нали, видяхме как гръмна. И всички се радваха. Това, ако не се случва в училище, как ще се случва в живота, който ние да искаме да постигаме високи цели. Така че за мен това е нещото, което трябва да случи. Изва евалата и браво, че ги има те хора и менторите, защото без тук ментори... Без менторите ще ни е доста сложно. Да. Защото има теми, които ние, учителите, не разбираме. И не е нужно, защото те си много специфични. Влияние на оръжие върху околната среда. Да. И хубаво е някой да седне с тебе, нали? Да. И да те насочи първо от висти оръжие. Всичките ли, нали? И сега един по-такъв въпрос за всеки, който се пита. Как се издържа такава организация? Еха, на мускули? На мускули, да. Аз как мускули, но какво значи мускули? Някой седи и дига всичко? Или? Да, да. Издържаме се първо с ново партньорство. Аз смятам, че нашата най-голяма сила е в това да успеем да... може би да намерим хората, които бих инвестирали време. За мен е най-ценният ресурс, който ти можеш да дадеш, е времето. И тази цяла мрежа и система от преподаватели, ментори, ученици, директори, които... без тях ние няма как да съществуваме, която дарява време, пространство и разказва за нас, е причината ние все още да бъдем тук. Това е единия начин. Втория начин е проектно финансиране. Опитваме се постоянно да намираме финансиране, с което да издържаме клубовете. За момента покриваме 80% от това, което се случва, но това няма как да бъде така. Да. Под никаква форма. И тези пари отиват за материали за учениците, проби, изследвания. Точно, то не е ефтино, първо, не ефтино. Второ, средства трябват, нали, за абсолютно всичко. Хубаво, че има проекти, ти казват, норвежката програма сте ползвали. Да, тя сега ще приключи, още един, може би, сега ще се случи пак отново. Разчитаме до някаква степен и на дарители. Нали, има фирми, които ни подкрепят, дали ще бъде, IBM ни подкрепят с материали, награди. Да. Има фирми, които дават чисто такива материални награди, да. Но отново остава, нали, големия ни въпрос е, училищата понякога дават материали, нали, чисто реактиви, да. Отново. Но не е достатъчно, защото част от експериментите, прототипите, те просто си изискват средства. Да. Нали, една установка да се направи, да се построи, нали, да. Ти трябва да вземеш материалите от някъде все пак. Така че не е... И постоянно сме, така че, ако някой така ни гледа, търсиме си финансиране. Да. Материалите средно на един отбор на година са около 400 лева. Средно. Да. Зависи от темата, която са избрали. Сега, ако е нещо много сложно, правим симулации. Нали? Ако ментора може да си позволи това време да седне да направи симулация. Да, защото в момента се виждат колко много каузи постоянно има, но от моята гледна точка, от към банарията на комуникация в науката и образованието, ами по-важни са тези неща. Здравето и образованието може би са едни от сферите, които трябва да се подкрепят, но някак си знанието отива към все едно е... Нали, има училище, там да те научат, има университет, там да те научат, но въобще не е достатъчно. Повечето хора, които са били в университети и училище, знаят, че не е така. Не е така. Да, има място на университети и на училище и то е да създаде според мен тази среда на експертиза. Нали, там за мен трябва да се подбират
топ хората, които съдържат, държат тази експертиза, да те насочат кое къде по-скоро. Нали, не за знание, като книга. Нали, да седне, да създава среда, в която ти да ти е трудно. Защото иначе, нали, то живот е това и ти много, толкова хубаво го каза. Училище трябва да е място, където да ти е сложно, обаче много да прилича на това, което ще ти се случи. Нали? Да, и да ти покажат как се решава това е проблем, който имаш. А не да ти се дадат проблеми и да те бият в пръчката, защо не си го решил. Чакай сега, ти си на 10, как трябва да знаеш всички отговори. Нали, ти отиваш там да ти дадат отговора, а не само да дадат задачите и да ти... Или да ти дадат хубавия въпрос и да имаш ресурси и материали, с които да го намериш, да имаш някаква подкрепа. Защото те, отборите като забият, защото те забиват, то това не е лесно. Нали? Примерно не може да намерим данни за обезлесяването за София. Търсим. Или е София област, или е парк Витоша. Да. Нали? Не могат да намерят данни. Колко са... И всъщност те търсеха колко... Какво е количеството на изсечени дървета от незаконна сеч? Имаме ли такава статистика реално? Да. Ровят, търсят, писаха на WWF, писаха на някакви агенции и накрая сгубиха някакво число, нали, от НСИ и от такова. И намериха някаква статия. Там цитираха, надявам се да е проверена. Но много трудно и това им отнема седмици. Да. И ако имаш такава база данни банка и при ментора може, ето тук виж, нали, ние не си игорките, само много ги ползваме. Добре, че съществуват, защото имат така доста данни. Да. Какво е бъдещето? Как виждаш край на годината, до година, какво ще се случва? Това, което ще се случва, до година няма да правим такъв рязък растеж. В момента сме в 10 училища. И мислим да запазим бройката с цел, тъй като ще адаптираме програмата, нали, да могат да тестват новата програма. Но това ще ни позволи в продължение на година да намерим бъдещите партньори и вече доста по-уверено да намираме още и още партньори. Много ни се иска в следващите 10 години да успеем да сме във всеки регион, в най-големите училища. Защо? Защото това число то няма да се смали. В смисъл, децата няма да станат рязко, изключително научно грамотни. Ние имаме страхотни... По-скоро рязко на другата посока е отиват. Да. Имаме страхотни учители, които успяват едни 6% от нашите ученици да ние да ги виждаме доста често и в медиите. Нали, това са олимпийците, това са децата, които са подкрепени от по всякакъв начин. Нали, разбираме, че те са там. Ние искаме този процент да бъде увеличен. Да. Това е едно, от което много гониме. И това е нашата хипотеза. Е, че това ще се случи с научните клубове. Много правилно. И аз мисля, че това има бъдеще само чрез наука, но не тази, която се прави в БАН или университета, а тази, която може да се прави в училище. Да. Защото ние в училище учим само научни дисциплини. Математика, физика, химия. Това не е не наука. Това е точно и цяло само наука. Биология. Значи, ние учим наука в училище, обаче някак си все едно не се разбира достатъчно добре колко може да се ползва и науката, която се прави в България, информацията, която я има вече налична на български, да не говорим па и на други езици. Да. Така че много по-лесно може да се случва. И много по-рано да се случват иновациите. Защото, примерно, имам страхотен пример. Отбор ще решава проблема, направиха анкета и всъщност се оказа, че, нали, хората не изхвърлят в разделните кошчета, защото им е по-лесно да има едно кошче, не се замислят. И, нали, анализа го показва това и те казаха, добре, искаме да улесниме човека, ще направим система за в момента, в който общото кошче, нали, приема отпадъка, системата ще ги разглежда. Те даже мислиха как училището да стане такъв тип училище с изкуствен интелект, да селектира, нали, подая така отпадъците. Тъкмо го мислят, и получаваме обратна връзка от човека. Хикс, о, каква голяма тъпотия. Добре де, една седмица по-късно ние намираме българска фирма, която измислила кошчета, която разделя и продава продукта, която разделя буквиците на три. И децата бяха таки, нали беше глупост? И аз казвам, да, още един човек мисли, че това не е глупост. Има фирма и печели от това. Да. Нали? Така, и те таки, а за малко да се откажат. Мисля, вижте колко е важен възрастния учителя, ментора, колко е важен за пътя. Защото те можеха да се откажат и казват, това е много голямата пътя. Да, един човек може да провали идеята на ученица. Да, особено ако те го имат за авторитет.
Просто ролята на учителя в една класна стая остава и все още е доста, нали, ключова за техните избори. Да, и така трябва да бъде, но въпросът е този, който им дава съвета, да, вече какъв той човек е. Да. Заслужава ли това уважение или заслужава ли тази позиция, тази власт, която има над учениците? Той въпрос е много сложен. Аз съм чел как в няколко европейски държави са увеличили, примерно, пъти заплатата на учителя, обаче се наемат нови учители. Не старите да им се увеличат заплатите, а изцяло на ново. Тоест, на ново подаваш CV, на ново казваш кой си. И така, огромен процент от учителите са станали хора с завършено PhD, т.е. имат доктор по науките. Защото си казват, аз бих искал да преподавам, цял живот съм искал, но да кажем, че финансово не ми е било окей, сега вече ми е окей. И имам капацитета и научния бекграунд. И хората с PhD заповлизат в класните стаи, почват да преподават по съвсем нов начин. И то си трябва няколко години да се види резултата, но се вижда, че имало смисъл. И инвестицията в образованието реално е, и науката са най-възвръщаемите пари, но в продължителен период. Нали? Това не е като да си купим, да знам, една бутилка вода и да знаем, че сега ще изпием. Нали? Това е да инвестираме в едно съоръжение, което ще събере вода много време и тогава ще даде на селото да пие. Но ще пие цял живот. И това е същото според мен с образованието и науката, но трябва да се погледнем по друг начин, нали? Не само тези хора, които така ли не, че го правят, дали го правят добре или зле, също трябва да се види. Така че всичко има причина да се случва и според мен капитализма, колкото и да е несъвършен, дава отговори в този капитализъм, който живеем и за образованието и науката как се случват нещата. Аз съм много съгласна с теб. Ти много добре го обясни. В смисъл, от една страна, търсенето на много бързи резултати го виждаме навсякъде, а тук говорим за по-скоро, нали, дългосрочен поглед и стратегия, нали, което много се надяваме да се случи, защото оценката на образователната система е факт. Да. В смисъл, ние на PISA не ставаме по-добре. Да. Разбирате? В смисъл, аз съм на хикс години и откакто се помня, ние коментираме PISA, процентите на променят се. Тоест променя се негативно. Нали? Положителен ефект няма. Да, и ние ще видим положителен ефект, ако, както ти каза, да си кажем първо как ще оценяваме това образование. Нали? От това дали те са в час, смисъл, да, ще тикваме, че това е проблема, че вътре, така се случва. Да, нали? Как ще измериме тези резултати, каква е тази обратна връзка, как ще оцениме работата на учителя. Учителя прави страшно много неща в една класна стая. Въпросът е какво мерим ние, нали? Да. Защото той не е само да преподава, нали? Той им е ментор. Да, съветник, съветник, психолог, родител всичко, понякога. Да. Да, нали, т.е. от една страна какво мерим, от друга страна как подготвяме и селектираме, ти много добре го каза, самите преподаватели, как тази професия е, нали, бях чул скоро как голяма част от педагогическите специалности са най-слабите ученици след диплома или там след матура записват педагогически специалности, т.е. буквално най-слабите ученици стават учители, което не е много окей. Ама в моя поток, когато аз учех биология и химия, ние бяхме 6 човека. 6 човека, биология и химия, преподавателски профил. Колко от тях преподават? Не знам, ти ще кажеш. Аз съм едната, нали, която искаше да преподава. Аз тогава исках да ходя да преподавам в региони, от които се нуждаят. Аз така попаднах и заедно в час. Но още една дама има, която преподава и примерно те в последствие мисля, че се увеличиха примерно на 4. Нали, което е супер 4 учест. Но в началото, да, имахме и момчета. 2, те доста отпаднаха. Веднага. Точно, не се работи в стимулиране на педагогически специалности. Защото Крис от Пара, която е една организация, и беше написал днес един пост във Фейсбук и така, даже аз го коментирах, как докато ценностите, нали, в България са пилони,
А не колко инженера се връщат в България, колко R&D центъра на големи компании като Mercedes, BMW и Google. Точно това беше написал. Нали, това, какво мерим? И за какво разказваме? Това, мой отговор беше това, че зависи кого питаш. Проблема не е, че ние или у нея или третите мерят нещо, трябва да го мерим всички едно. Проблема тук е, че ние не се стараем да покажем, че е ценно да имаме R&D на Google и Mercedes България. Какво значи да имаме R&D център? Това е първо трябва да... Какво значи да имаме добри инженери, които се търсят от цял свят? Какво... Това какво значи? А не да имаме инженери. Ама какво значи това? Какво прави един инженер? Какви са последствията от това ти да имаш инженер в икономиката? Точно така. Ние всички не ги задаваме тези въпроси и не обясняваме, за да имаме после хора, които да кажат, аз искам това, а не много по-лесно ми е да избера това, което знам. Да, и тук и твоята роля е много важна. Кои истории разказваме? Защото както е качеството на данните, които ние стигат до нас, това е историята, която чуваме. Всъщност, според мен, от една страна, нали, разговора малко трябва да се смени. Нали, не е това лошо, това на... Да, точно. И аз така мисля. Задълбочеността, т.е. качествени истории. Нали, примерно, добрите примери да се разказват. Ние имаме страхотни иновации, имаме бизнеси, които по супер случайност функционират и... А за мен те биха излезли на преден план. Добре е да влязат в училище, да разкажат на хлапетата какъв е пътя. 30 пъти да. Си се провалил, нали? И след да. Това се е случило. Много е важно историята, които разказват, преживяванията, които имат в част и нагласите на учителите. Ами да, мене последните няколко години ме канят в различни училища да разказвам за БГ наука. Давай. И наистина и последния път една голяма зала бяха се събрали ни ученици. И аз това им казах, че не трябва да търсят лесното, защото лесното често ще води до това те да не знаят отговори, да не знаят как се прави нещо, което биха искали да знаят. По труден начин, но трудното винаги носи удовлетворение, защото не е само да ти е трудно. Нали, ти ако бягаш в фитнеса или обикаляш Витоша, маратон правиш, абсолютно не е лесно това. Да се подготвиш също не ти е лесно. Но съм убеден, че голяма част от хората, които го правят, изпитват огромно удоволствие. Тоест, по някакъв начин, не знам откъде, трудното хората го свързват с лошо. А за мен е тотално обратната системата. Мързела води до лоши резултати, а трудностите те правят по-силен, а по силата и знанията и опита, който придобиваш, те прави вече щастлив човек. Да. Между другото, да, сега докато говориш си мислех, а трудното е, примерно, да правиш едно и също и да очакваш различен резултат. Да, това е и вече лудост. Да, това става. Това е трудното, за което говорим. Иначе другото предизвикателство да не намираш, да, е това е, може би, което те до някаква степен научават през Sci-Hi. Нали, да минаваш през някакви стъпки, да не ти е много ясно, нали, къде ще отведат тези стъпки, да ти е доста некомфортно от това, но да има един човек, който ти казва, нали, дали ще е учител или ментор или двамата, ти казва, добре, дай да го погледнем от тази страна, дай да го погледнем от тази, дай да пишем на тази институция. Не знам и аз не знам. И беше много интересно първите пъти, те като питат нещо и, нали, не знам. Като им отговориш, не знам и те такива се да ти гледат. Нямам никаква представа, но дайте да го намерим, да видим къде може да го намерим. Да, точно така, да. Особено сега имаме това. Смисъл? Това е, има всичко, има и изкуствен интелект вече. Пишеш си с изкуствен интелект, който дай и отговори. И презентации прави, всичко и прави, сексес да. Говори. Така да. Че това е инструмент, който ако знаеш как се използва, защото това не е само Facebook, не е само TikTok, не е да гледаш клипчета. Тук можеш да контролираш бизнеси за милиарди, и тези, които са го разбрали, го правят. Най-вече. Ето. И те някакси с образованието да се свържат, за да може учениците имат страхотен потенциал. Просто страхотен. Но ние, много често го казват, ние трябва да се адаптираме към това. Към този потенциал и към начина, по който те учат. Да, точно така. И както ти кажа, изкуственият интелект.
Благодаря ти за разговора. И аз за поканата. И надявам се да ви е било интересно. Ако имате въпроси, вижте, пишете ги. А пък ще сложа линк към сайта на фондацията SciHi. Да видите повече за тях. И ако има как, да им помогнете. Това е. Чао! Знаете ли, че тази година Европейската нощ на учените ще се случи на 29 и на 30 септември? Събитие, което ще обхване над 10 града в България, и БГ Наука е партньор и ние разпространяваме и комуникираме информацията, свързана с Европейската нощ на учените. Вижте повече на night.nauka.bg.